Следващия по реда е доктор Боян Златков, който ще представи, може би тя ще започнем с неговата презентация, но пък почти ще завършим с нея. Моята презентация някакси леко така стои отстрани от всички дето чу, защото на практика така на колекция аз не съм виждал да имаме систематизирана. Но така или иначе трябва да кажем някакво думи за това. След известно умуване и малко четене, стигнем до извода, че тъканите колекции са, да кажем, материали за ДНК. Фиксиран материал, който се съхранява в течност, т.е. класическа тъкана колекция. И тук не може да не включим и хистологичните препарати от различни обекти, като факта, че са тъкана колекция. Това, което може да на пръв поглед да ни направи впечатление, че всичките са съвсем различни, съхраняват се по съвсем различен начин, въобще се работи съвсем различни тях и по-скоро това е едно изкуствено обединение на трите неща. Сега, в отношение на замързения материал, който най-често използваме като източник на ДНК, видяхме, че някои си ги съхраняват по-систематизирано, така в хладилници, в кутийки, на правилна температура. Други като мен е малко по-разпърено в камерата на хладилника в кабинета, някакви проветки, бутнати в някакви пликчета. Но така или иначе сме доста далече от една добре организирана колекция от замързени тъкани с едни дюарови симптоми, в които могат да се съхраняват на практика много дълго време материали, които не се разрушава ДНК в тях, не е необходимо да бъдат държани в някакви специални течности. Но в крайна сметка, ако имаме необходимост, някой ден ще направим и това. Не сме стигнали до там. Иначе хистологичните препарати без съмнение са най-лесни от тук изборените за съхранение, просто защото нищо не изискват. Освен, че трябва да бъдат спазени добре от влага, пряко нагряване, светлината, която разрушава цветовете. Какво е важно от кураторска гледна точка? Да се следят етикетите, защото съм забелязал, че особено по-стари препарати, какво лепило е ползвано, не ми е известно, но много често падат. В момента, в който почнат да падат, трябва да бъдат залепени, защото при първото изваждане вече този препарат е за изхвърляване. Те могат да бъдат съхранявани хоризонтално в мапи или в кутии. Хоризонтално е така, но това е вече въпрос на решение. Така или иначе, тайни са на практика вече. Тъй като в моята презентация в заглавието беше включено фиксиране, позволих си малко да ви подосаждам с някои основни точки по отношение на фиксирането. Сега, от химическа гледна точка фиксирането е химичен процес предимно, така че веществата, които са същински фиксативи, трябва да се свързват химически с тъканите, които желаем да запазим. Разтворите на формалдехид са не просто най-популярни, може би един от най-добрите фиксативи изобщо. Особено когато говорим за тъканно фиксиране. Ако си спомняте нещо от органичната химия, аз си спомням от време на време. Алдехидите имат една двойна връзка, която е терминално разположена в молекулата и ги прави силно реактивоспособни, така че те се свързват с протеините и ги превръщат в най-общо нещо като гума. Формалдехид е фиксатив и понякога, като даже справим съхранение на определено операцино, като цяло не е веществото за трайно съхранение на каквото и да било.
тъй като има няколко неприятни неща, свързани с него. Освен, че е силно токсичен, това може да бъде преодоляно, като взема съответните предпазни мерки. Но другото е, че трябва да бъде буфериран, тъй като в воден разтвор се окислява, образува мавчина киселина, която понижава pH, разтваря много минерални вещества и изобщо поврежда обекта, който е в него. А другата неприятна страна формалина, на формалдехида е склонността му към полимеризация. Молекулите се навързват една с друга в къси полимери, които падат на дъното на съда и образуват една бяла тайка, която е добре позната на всички. Това се избягва с добавяне на метанол, който пречи на полимеризацията, и този разтвор е известен като формалин. Има принципна разлика между формалин и разтвор на формалдехид. Формалина не е добър тъканен фикс, като формалдехида е. И точно това е основната разлика, именно добавката на метанол. От същата група на алдехидите се използва глутаралдехида за определени фиксирания. Това, което често си мислим, че етанол е фиксатив, етанол е коагулант, не е фиксатив, той не се свързва с химическите тъканите, това, което прави, е да нарушава хидратационната обвивка на протеините и да ги коагулира. Естествено, има антисептични свойства и запазва тъканите, но на практика ги запазва изключително друго. С това той подходящ за трайно съхранение на тъкани, но след като те вече са били фиксирани в истински фиксатив, който съдържа, да кажем, някакъв алдехид. Естествено, това е веществото, което избираме, когато запазваме тъкана проба за ДНК. Но само в по-висока концентрация, над 95%. И сега, въпреки опитите, които по-скоро са продиктувани от мизерия, да ползваме какъв да е етанол, за да си запазим с ДНК, най-добре да се ползва чист такъв. Защото в него няма метални катиони и разни ароматни вещества и други съединения, които се вмъкват между азотните бази на ДНК, разкъсват я, правят я на четима и така нататък. Естествено, това вече казах, че не е фиксатив, затова е за 2 минутчета отпред. Винаги, когато си мислим за фиксиране на тъкан, алкохол е последното нещо, което трябва да минава през главата, освен ако тъканта не е за ДНК. Могат да се ползват и други алкохоли с подобен начин, пропанол, бутанол, в комбинация с алкохол или в по-чист вид. На практика разтворите на пропанол и на етанол са взаимозаменяеми. Но пропанола, да кажем, има някакви недобри характеристики, като например доста по-висока токсичност и не е подходящ за ежедневна работа. И тъй като ни говоря за фиксиране, предимно животински тъкани, защото от това разбирам, съм изборил няколко основни фиксативи, които ползваме и които в днешно време се ползват масово. На първо място това е буферирания разтвор на формалдехид. Задължително буфериран, за да поддържа постоянно pH. С по-добри свойства по отношение на запазване на фината морфология на тъканите е частта на карноса, която е буфериран формалдехид с глутаралдехид. Добре известните щечности на боените воз бразил, които съдържат кринова киселина. Характерно за тях, че имат много ниско pH, така че трябва да се внимава какво се фиксира в тях. Със сигурност не трябва да се фиксират тъкани с минерални съставки. Например, костите на практика се деминерализират напълно, също важи за организми с неорганичен скелет.
кажа нещо от тези неща. Депозит Бразил е общо взето правилният избор за фиксиране на тъкани от насекоми за фина морфология. Тежостта на кармана, която са различни формулации, също се ползва често за насекоми и условно при фиксативите етанол, концентрация 78%, но както вече подчертах, той не е фиксатив. И накрая, защото това все пак е една много обширна тема за фиксирането, как става, защо, кои тъкани и кои организми, бих си позволил да кажа няколко неща. Със сигурност това да се фиксира тъканна проба не е като да се фиксира един цял екземпляр, като музей е такъв. Със сигурност не е така. Ако някой желая да фиксира някаква проба, по-добре да пита някой, който вече го е правил. Това го казвам от личен опит, така че не е хубаво човек да пример със себе си, но съм развалил толкова много проби, че предпочитам за всяко нещо, което не съм го правил, да питам някой. Че това, дето го пише в книжките, не винаги става. И накрая, все пак, трябва да обобщим какво е фиксирането на тъкан. То винаги е на две основни степени. Първото е фиксиране, което често става с разтворна форма на кръв. И след преминаване, трайно се съхранява в болница. Мисля, че мога да изнеса и три честно лекция за това, но ще да ми я направя и ви благодаря за вниманието. Благодаря, аз на Боян. Основният съвет е, ако не знаете, питайте.